И какво са хора? Аз съм Rob Games BG и днес правя някакво информативно клипче. Както виждате, съм на беседка. Здрасти! Тук с BG, както виждате. Се надяваме този клип поне да се чува. Се чувам споко. Миналия клип никой не те чу. Особено най-важното. Писъка на нашия неканен гост, който аз нареках с вълшебни думички. Женски. Ге, глупости, ти се сещаш. Ге. Ебе, ге казах. Добре. Сега, това е информативно клипче за... С кои хора ще снимам, защото вече става доста. Така, снимам с TuxBG, който може да му викате, както аз ще му викам, Тук. И той сам се измисли име. Сериозно, обновяват ми се нещата. Достъпна Wi-Fi мрежа, ма. Не обновяват ми се нещата. Добре. Защото съм пич, вече направих много голям рекорд на себе. Но може и да не съм го правил с оригиналния. Може пък и хакче, не се знае. Хакче, да, не се знае. Ама кой му го е казал, това не се знае. Знае се. Това ми го каза Исус Христос. Исус Христос. Той не е жив. Да, жив е. Да, не е жив. Добре, мокла. С две думи, TuxBG е първи клас. Да, бе, да. Аз съм от твоето даскал, бе. И от един същ клас ме. Как така, значи ти си първи клас? Така не скара, че ти си първи клас. Добре. Така, честно казвам, аз съм пети клас, тя е циганка до мене и тя е. ти си циганин. Сега не псуе традицията клипа. Добре. Молята. Така, в този клип ще гледате главно колички. Добре, тук са само брички. Трябва да снимаме някакви готини. Като Тойотата. Не видя Тойота вече. Там. Нето, това не е Тойота. Това е Hyundai. Добърках се. Така, сега ще ви покажа най-хубавото нещо. Кошче за буклук! Я да доближим. Точно, това е най-хубавото ни. Това е турбичка, дори не е кошче. И човек, ти къде си отишъл, мама е засирай, аз те гоня постоянно. Човек, аз си седи се на пост, че ме обикаляш. Сега, наведи си главата, да им покажа кладенеца. Младни от кълчези от другата ми страна е. Точно ли стъп? Не съм, ти си тъп. Така, сега вижте, кладенеца на желанията. Да, сега ще ви покажем колко много желания има. Вау! Колко много ядени има. Можете ли да се представите? Да, ако някой от вас може да познае на този град, това е град Шумен. Може да познаем на този, ти го казали. Добре, както иде. Така, това е входа на един наш приятел. Младни са там да не те снимаме. Фейскам ще има само на мене. И на него може, ама рядко. Само да кажа. На Фейсбук страницата ми вече събрахме едната ми снимка. Да, не интересува. Цели 10 000 коментари. Които ги писах аз сам. Аз съм успехен. Така. Колко компа имаш? 100. Да, бе, ти 50. И ти 3 нямаш. Айде, бас! Имам 3. Айде да дойда в вас. Кой казал, че съм в 3? Имам един в къщи. Един на информатиката и един на сестра ми. Ако правиш на информатиката ти, бе. На информатиката. Информатик. Млъкни. На майка казах. Да, знам. За това те прекъсвам. Така. Все пак TuxBG обича да псува. Не обичам. Аз съм знака. Да, това е знака. Това е знака под. Нямам думи. Направо. Си гръмна. Да. Така съм по-съгласен. Знака под, когато е бил на 2 годинки. Побърса се на 2 месеца. Сега ще ви покажем най-хубавото сиропиталище. Само се качим догоре. Тук е пълна... Тук много треви има. И да. Вот! Гъба! Виждате ли това? Гъба! Чакай, че... Доближавам ви! Гъба! Коста, аз се гъбата, бе. Отровна гъба. Виждате ли колко е красив Шумен? Чакайте. Сега ще ви покажа животински. Ето. Ще ви покажа ми челюст от куче. Ето, това е челюст, чак.
Най-хубавия град. Сега вижте си опиталището, което още е на бета версия. На бета версия, да, това е вярно. А вижте там нещо. Ето колко е красиво. Гледайте сега там. Снимам ми хората, нали знаеш това? Те не са ние, тъйче. И гледайте колко е красиво пък това. А гледайте там, Направо. че без светлини. Да. Да, без светлини. Как го свини, бе? Надписа без светлини. Да. Което е... Така, да, ако искате да си осиновите едно детенце, моля ви се, пишете ми налично в YouTube. Аз ще ви кажа къде да пратите СМС. Къде да пратите СМС, на каква цена и тогава ще може да спасите един човешки живот. Или поне да спасите един живот на един RoboGames BG. Знаете ли как са? За да спасите един човешки живот, RoboGames трябва да живее. Затова абонирайте се за него или ще ви убия. Да. Да, хората с които ще снимам. Почнах да говоря и заспах. Така ще снимам с TuxBG, пича, който е точно зад мене. Ще снимам с две момичета, които са Диана Деца и Зело Жожи, дето... в описанието ще им добавя имената. Името на канала, че вече не го помня. Да, те направиха и на мене реклама, много им благодаря. И те са българки и аз, въпреки че те снимат и говорят на английски, но те все пак трябва да са популярни и в Англия, не само в България. И аз може някой път да имам английски клипчета така, за по-разнообразие. Аз ви кажа, RoboGames BG е малко така, по-рядко, също го е казал, по-рядко ще кажа клипове на Майнкрафт. Да, аз съм ви казал дни. Пък ако вие не знаете, вижте клипът ми Инфо плюс смях, ако не бърках. Инфо плюс смях ли? Да. Дето го правихме в училище, да, пред вратата техници. Дето ония тапак само пищикат някаква жена. Да, поне в клипа не се чува много добре. Да. Така, сега може като за края на клипа да има фейскамп, да се изкефи колко съм готин. Едно интро. Искате ли интро да? Ай, казва интро. Ужасно ти е, нали? Да. Да, сещам се. Сечих се за днешния ни урок. Чакай, какъв беше? Значи, ти пееш, аз пея, ти пееш, аз пея, ти пееш. Какво ще кажеш, ако Стъни запее? Спри да пееш! Това беше на надаскал. Да, това ли беше урока по... Ама точно за Стъни не сърф. Няма как да иде. А ти защо ми... Да, тук с БГ се казва Стъни. Докато аз съм... Станислав се казва. Станаил. Забравих. Аз съм Мишо Михаил. Няма да ви казвам и втори имена. И тук идва гост. Може ли да повярвате? Това е... Велчев! Да, няма да го снимам. Той просто беше като гост. Така, значи като за край на клипа ще има фейскамп. Мой. Какво съм казваше? Значи, ще има мой фейскамп. Като за край на клипа. Значи, чуйте сега нещо. За момчетата. Те задължително са, ако са пичове, ако са пичове или са готини, се абонират да харесват и ще тя прости. Пък ако момичета гледат това, ако им харесват, да се абонират, да харесат, да коментират и т.н. Да абонират, да харесат клипчета. Добре. Да, всичко да правят. Това е обратна логика. Всичко да правят. Това прозвуча различно. Да, мерси. Няма да го кажа. Обичам да говоря така. И аз обичам по-скоро да помня. Китайски. На бабишки. Китайски. На бабишки. Така, фейскампът ми. Хвани ми, покажете. Ето го, нашият RoboGames BG. Не съм RoboGames BG. Аз съм Дара BG. Ай, сега ви това. Се видим следващия път. Чао.